След подготовката на естествените ногти, нанесете един слой Ultra-Bond и изчакайте около 30 секунди да изсъхне. Нанесете базово покритие от топ и база SMB. Поставете в LED UV лампа за 30 секунди или в стандартна UV лампа за 2 минути. Почистете лепкавия слой с течност за почистване на гел. Нанесете избрания цвят гел лак SMB върху цялата нокътна плочка и по ръба на свободния край. Поставете в LED UV лампа за 30 секунди или в стандартна UV лампа за 2 минути. Нанесете втори слой от избрания цвят гел лак SMB. Внимавайте да не пропадне продукт по кожната гънка. Поставете в LED UV лампа за 30 секунди или в стандартна UV лампа за 2 минути. Нанесете завършващ слой от база Top SMB. Поставете в LED UV лампа за 30 секунди или в стандартна UV лампа за 2 минути. Почистете лепкавия слой с течност за почистване на гел. Нанесете масло за ногти и кожички в областта на кожната гънка.